Добър вечер, приятели, от нашето малко студио Срем, откъдето в всеки вторник и всяка събота от 21:00 часа правим това директно лайв предаване. По ваша инициатива, по инициатива на много хора от вас, които са близки до мене. Не знам дали това предаване дава някакви добри резултати за вас, за вашите семейства, за тези, които слушате всичко това, което правя, което давам. Но все пак по въпросите, които вие ми пращате, виждам и понякога, когато ми пишете на лични съобщения, виждам, че все пак дава до някъде добри резултати. Естествено, точно там, където се работи, там, където внимателно се слуша това, което говоря и внимателно се изпълнява с вяра в Бог, в себе си и в мен. Защото това, което получавате чрез мене. Бог има много магазини на земята и аз съм един от тези магазинери, които продават хляб от Неговия божествен хляб на познанията и всеки един има право да черпи там, откъдето той желая. На никой не се налага на тази земя. Искам да поздравя вас и вашите близки, роднини, приятели, моето семейство, моите синове, снаки, внуци, моята сестра и нейното семейство и племениците ми, тях Велинград, от Стара Загора, София, Варна и много други градове и държави у нас и по света. Поздрави на всички вас, приятели! Да се надяваме, че и тази вечер се опитаме да направим нещо добро, както за вас, така и вие за мен, така и ние за славата на Бога и за доброто на всички нас, които в момента участваме в това лайв предаване. Днеска Мария Цонкова ме изпрати една, така да се каже, тема за разговор, която тя предложи, или изпрати ми учреждаването на партията на Слави Трифонов „Има такъв народ“. И аз много внимателно прегледах материала и всичко това, което се случваше в учреждаването на тази партия. Както Слави каза, това вече е за втори път, но ако се го наложи, ще го направим и трети, и четвърти и така нататък. Слушах много внимателно всичко това, което от началото до края се провеждаше. Естествено, в началото всичко ми беше познато, защото на времето, когато бях партиен член 10 години, започваше, предлагаме, другаре, еди кой си, има ли други предложения? Няма, моля да гласуваме и така другаря се остава другар на върха и другите всичките гласуват в едно цяло, без някой да има да възразява. Естествено, това винаги се случва, когато избираме нов кандидат, лидер на партия или там на институция и надеждата им в него е голяма. Представете се, ние сме минали 6020 години, колко много надежди са рухнали. И при избирането на цезарите, и при избирането на президентите на различни държави, при избирането на министър-председатели и пренас на президенти и така нататък. От 10 ноември до сега надеждата крепи човека. Много надежди имаха хората и все още надеждата малко мъждука, но все пак все още я има. Мария ми зададе въпрос по телефона: какво бихте казали, господин Ангелов, за това, което ви пращам, което ви пратих? Аз си казах, че виждам и добри хора, събрани на едно място с добри цели, с добри идеи и естествено и всеки от тях с добри интереси, защото
Първо, учредителите, всеки един от тях е отишъл там да може да вземе нещо от кокала. Да вземе нещо от агнето там, защото все пак трябва да има някаква мръвка. Не можем само да отиваме и да подкрепяме. Второто, което така ме направи впечатление, винаги съм казвал, че от край време, понеже ние живеем в ада и тези институции, които създаваме, които Слави Трифонов в момента учреждава, те са адови институции и все още се създават от деца с непросветено съзнание, които нямат познанията как да изградят един нов метод и начин на живот, и не нови закони, нови правила, а не по византийските, римските и така да се каже григориански, други календари, изчисления и така нататък. Ние, приятели, се намираме в 6020 година от нашето обучение на тази планета и следователно имаме още 9000 години. Демек, те първа ние ще учим това, за което сме се родили. До тук всичко това, което знаем, са, познания на деца. Деца, които се стремят да бъдат начало, да бъдат ръководители, да ръководят, да командват и то с оръжие, с насилие, с всичко това, което е възможно, но те да бъдат начало на тези структури и, както се казва, после вече почват да управляват по начина, по който не който са обещали, а начина, по който са си обещали там, между тях и между другите партии. Дали вярвам на Слави Трифонов? Аз вярвам на Бога и на себе си. Вярвам на познанията, които имам за развитието на този свят, както през тези 6020 години, така и поне 2000 години напред, а мога и до края на тази програма, която има, както съм ви казал, 15 000 години, да ви дам доста материал, от който трябва да ви кажа, че когато следите в бъдеще, ще бъде с точност до стотната. Защото един човек, който е завършил 8 клас и е с добър успех, винаги ще може да разкаже на децата в детската градина, преди да тръгнат първи клас, какво им предстои. Какви материали, колко трудни задачи, колко лесни и така нататък, какви предмети. Всичкото и нещо за тях е ясно, защото те са го завършили и са го минали, а децата все още не са го минали. Затова ви казвам, че ние все още сме деца на тази планета и деца ръководят света. А когато едно дете младеж да управлява, то няма познанията и, както се вижда, нещата катастрофират. Какво имам на изпредвид? Слави Трифонов и Бойко Борисов в едни от миналите след превъплъщения, те са от един род, наречен Аспаруховия род. И съдбата отново ги срещна в този живот и отново ги срещна, за да ги раздели, и то по причина кой от нас е по-добрия и кой от нас може да води баща на дружина, така че успеха да бъде по-добър, отколкото твоя успех. Когато Бойко беше секретар и когато се разказваха легенди за него и самия Слави Трифонов и неговия екип, говореше тези легенди, може да се каже, че Бойко е продукт на тях. Те го издигнаха много в обществото и тогава той много по-лесно се качи там, където му е мястото. Но тогава много хора имаха надежда в Бойко и казваха, ето това е спасителя на България. Това е човека, който ще изведе България в онази позиция в света и ще бъде една от челните държави и ние ще живеем прекрасен живот. Тогава казах на една моя позната журналистка и на някои други хора, казах мечти.
Тя ми погледна и казва: добре, Кръсто, защо се съмняваш? Човека е сериозен, виж как е борбен, силен. Казах: така е, госпожо Николова, но много силни и големи дървета съм виждал приядени от черви, които падат после и умират. И така завършва живота им. Така че не дейте да мислите, че когато Бойко днеска е силен, при него винаги има картици, които се вкарват, а ти не можеш да обхванеш тая България и да намериш във всяко село, във всеки град, на всяко ръководно място точния човек. Все някъде ще те заблудат, защото ние сме в ада. И тук лъжата, измамата, всичкото и нещо, подлостта съществуват все още и тепърва ни предстои, ако имаме желание, да ги махаме едно по едно. Защото това са ангели, които трябва да се изключват. Както казва Господ: ще ги вържа, ще ги заключа, ще ги оковава във вериги и те няма да властват повече на човечеството. Това във вериги е нещо, което в предишните години на ниско развитие така се е мислило, че Бог ще върже злото във вериги. Нищо подобно, с едно натискане на копчето могат да се изключат толкова много уреди и инсталации в тази страна, и то от централата, откъдето идва тока. А при Бога това, което е невъзможно за човека, е възможно при Бога. Не искам да гадая какво ще се случи, когато Слави Трифонов участва в изборите, но мога да кажа, че той ще бъде, ако не първата, така да се каже, структура, която ще спечели най-много гласове. После ще бъдат Бойко и БСП, или това ще бъдат основните, така да се каже, сили, заедно с ДПС, които ще вземат необходимите гласове, за да влезат в тъй наречения нов парламент. Въпросът е дали ще има, Слави, пълен капацитет на депутати, за да може да вземат дори справедливи решения в това, което те разчитат. А ако нямат, тогава с кой биха се съюзили, когато много от тези хора не им допадаха, когато те говориха по телевизията. И тук вече е въпросът, че какво съм говорил не е важно, но сега обстоятелства са такива и ще трябва да се съберем. Та, приятели, успеха, на която ще да е партия или сдружение, което ще се създава, може да бъде добър само при положение, че тази партия обедини нацията си около Създателя и около онези ценни структури и закони и правила, онези ценни неща, които трябва да се приемат и да се изпълняват, но на първо място без Бог тази земя няма как да излезе от ада. А щом си в ада, тук работят децата и децата почват да се обединяват и да свалят правителство след правителство, докато дойде другото и така нататък. Така че, Мария, госпожо Цонкова, така че, приятели, които вие имате огромни надежди, на мен също ми се иска. Те са прекрасни момчета, добри хора, искат, имат желание, но едно е, много щангиста са искали да дигнат щанга от 300 кг, но малко са успявали. И тази щанга, която тези хора се готвят, е много тежка. Защото освен, че ще трябва да се преборят с институциите, които ще бъдат в тази страна, и президентство, и другите институции, като вземеш прокуратура, съдии и така нататък, много труд и много, как да ви кажа, трябват много сериозни хора, но това ще стане само с подкрепата на един единствен човек – Бог и Създател на световете. Защото Славчо ще почне да пее пак гергьовски песни, ще пуска патриотичните песни, ще пеем, но с тих бял Дунав видяхме, че
нищо не става. Нито стани юнак балкански, нито нищо. Моето село, можем да пием стани юнак балкански, ама как да стане юнака и като трябва да работи. И от 2600 човека, казал съм, и останахме 200, чуждаците около 450. Къде е юнака балкански, когато има над 1400 села празни? Над 1300 села с по 5, 10, 20 човека. И нататък другите деца по 50-100. Градове от 25 000 сега нямат 6 000. Къде е България? Кой я събори? Ние я съборихме всички. Защото когато виждам преслави тези, които са се събрали, това са деца са били на други места. И продължават да се търсят място и да се надяват. Това не е лошо. Лошото е, че и тук вътре трябва да има промяна, защото ние не трябва да сме християни, не трябва да сме мюсюлмани, не трябва да сме комунисти, не трябва да сме капиталисти, а трябва да сме задължително творения на Създателя на световете. Някой от нас може да споменават името Аллах, някой от нас името архитекта на Вселената, някой от нас Господи мой, Всевишний Боже, Всемогъщи и Създателю. Това е нормално, но всяко едно споменаване на тези имена отива в една точка през Създателя на световете. И всичкото това слово, всичките тези мисли, дела минават чрез ангелите през Небесното Министерство на образованието, науките и културата и така нататък, което е упълномощено от Бога да следи за развитието на програмите във всички планети в галактиката. Оттам се пращат всички посланици на Бога, които носят основните материали, познания, науки, технологии, песни, танци и така нататък. Всичко това, което имаме на Земята, оттам се праща и оттам се следи за неговото правилно божествено изпълнение. В момента ние имаме най-важната задача да тръгнем по пътя на Бога и да бъдем божествена нация, да бъдем божествен народ. И представете си колко много религиозни християнски течения има. Служете ги в едно с мюсюлмани, с будисти, с бахаи, с кръшнари, с всичко и ги наречете божествен народ. Можете ли да се представите колко огромна сила от енергия от дух? И когато всеки един казва Господи, нали, тогава тази огромна енергия отива във всеки един от нас. И тази сила ще лекува страданията ни, ще лекува всичко онова, което е зло. И ще започнем да изграждаме доброто на земята. Ангелите, подлите ангели, лъжата, измамата, глупостта и така нататък, един по един, постепенно в нашите правовъплъщения ще се отидат от тази земя. Един ден ще се отидат и религиите, ще се отидат и болниците, и лекарите, защото ще имаме един лечител, който ще бъде създателя на световете и чрез всички нас, които сме на земята, развитите ни тела, получили имунитет от Бога, поради поправката, която сме направили, че сме се върнали отново при Него, на нас няма да ни бъдат необходими останалите институции. Ще ни бъде необходима една правилна и справедлива икономика и не само за България, но за всички държави. Тогава ще имаме един език, с който ще се разбираме всички народи, а тези езици, български, турски, китайски, ще бъдат турнати на полицата горе за следващите, които ще дойдат като седма раса и да се развиват като нас на тази божествена планета. Така че, приятели, аз желая доброто на Славе и на неговия екип, защото и аз искам да живея в добра държава. И аз искам да живея с един добър, възпитан, цивилизован народ. Един народ, убеден се около Създателя си,
един народ върнал се от чужбина и създал държавата си, създал икономиката си, създал такива зеленчуково производства, такова овощарство, земеделие, пчеларство, вина, реки и всичко останало и животновъдство, онова, което нашата държава има в изобилие. Електрониката, не забравяйте, че е тръгнала от Джона Тарасов. После, по времето на Тодор Живков, малко преди да го свалят, България беше една от водещите сили в електрониката в света. Тези микропроцесорни компютри се произвеждаха в Стара Загора и в селото, в градчето на Тодор Живков правец. А сега къде са? Изнесохме ги в Китай, в други държави, всичко разпродадохме и нашия народ остана беден, гол, изхвърлен извън борда и от Бога, и от всички онези, които го ръководят. Това е, Мария, накратко моето становище за новата партия, която Слави направи. Много пъти съм искал да седна с неговите сценаристи и с него, не по телевизията, просто и така да си поговорим, да им кажа това, което знам, а пък те да вземат решение дали по старите правила ще действат или ще действат по тези, които ще ги подкрепи небето. Защото много от вас, които са идват и продължават да идват промени и които се опитват да вървят по този път и то реално и гонят целите си по начин, по който трябва, вярвам, че тяхният напредък е много, много, много голям. Не няма да бързаме бързо. Ще бързаме бавно, но сигурно, стъпка по стъпка ще изграждаме новия божествен дом тук и после около нас в България, по села, по градове, а после от тук ще трябва да тръгне и в другите държави. Така че без тази промяна на Слави ще му бъде много, много трудно. Пожелавам те, Славчо, приятелю, и на теб, и на всички, които ще те подкрепят, приятен път, на Бат Бойко също и на всички останали, които са в тази държава и които ръководят все още като деца. Аз им пожелавам здраве и нека понякога да седнат сами със себе си, т.е. с Бога си, и да погледнат собственото си огледало, дали наистина са за там, където в момента са. И как са се качили там. И дали не пречат на себе си и на този народ да бъде щастлив. И защо трябва да продължават да му пречат? Защото има много по-талантливи и пораснали хора, които нямат висше образование, които са талантливи и тяхното висше образование е практиката в живота. Натрупан течение на много, много превъплъщения. Такива като Колю Фичто и много други, които, както казват, запяло момиченцето на 5 годинки, там на 10 пее, а она е другата, която има титли, не може да му се хване дори на пръщето. Приятна вечер, приятели, задали този въпрос госпожо Цонкова и на твоето семейство. Дано сте доволни от този кратък анализ върху това, което направихме. И не го направихме, защото не обичаме тези хора. Напротив, направихме го като тема за размисъл и все пак дано някой от тях да чуе тези думи, дано някой от тях би искал да разговаря с мен. И чак толкова, не че съм много разумен, но пък и не съм чак толкова прост, нали? Не знам. Да са живи и здрави момчетата, ние ще живеем и ще наблюдаваме. Петър Георгиев. Когато те заливат, добър вечер, господин Георгиев, извинявам се на теб и на твоето семейство, нека Бог да благослови добрите ви мисли и дела. Когато те заливат с манипулации, интриги, лъжи, а ти си честен, трудолюбив и се отнасят с уважение към всички, какво е решението? Ами, решението е, приятелю, когато вали дъжд да имаш чадър.
и да вървиш по чадъра, а това, че другите се мократ, да не те пука, защото за да ти тече покрива или да ти вали дъжда вътре вкъщи, значи има недобър покрив, недобра защита. Аз съм казвал много пъти, защо добрият човек страда. 20 деца ги пускаме в една стая, 20 на 15. Тези 20 деца нямат нито учители, нито родители, които да ги контролират. Вътре в тази стая, господин Георгиев, ще сложим примерно много играчки. Най-различни. Но ще има 5-6 играчки, които ще бъдат много красиви и те ще привличат вниманието на всички на тези 20 деца. Въпросът е, господин Георгиев, кой от всички тях ще вземе тези играчки? Ами днеска кой владее света? Бабаитите. Нали, грубостта, злобата, омразата, лъжата и така нататък. Защо тя властва? Ами господин Георгиев, защото ние сме захвърлили Бога. В момента Бог не съществува. Има Господ Исус Христос. Има Господ Отец. Има Господ Свети и Дух. Има Буда, има Кришна, има Аллах от Мека, Аллах от Хайфа, Аллах шиити, сунити, мюсюлмани, исламисти. Много хора има, които викат Аллах, но Аллах не е при тях. Аллах не е в Мека и нито пък Бог е в Иерусалим, нито пък в Тибет. Така че ние, приятели, сме захвърлени от Бога. И то не защото Бог се е отказал от нас, а защото ние сме се отрекли от Бога. Когато Бог създава Адам и Ева, а това сме всички, ние мъже и жени на земята, той се обръща към ангелите си и казва: ангели мои, днеска създадох Адам и Ева и искам вие да се подчините на тях и днес нататък те ще бъдат вашите господари и ръководители, а аз ще бъда Бог и Създател и Господар на всички вас, на тях и на вас. Всички ангели се подчинили, но един ангел не се подчинил на заповедта на Бога. Бог погледнал към него и казал: как смееш? Защо не се подчини на моята заповед? Знаеш, че мога да те унищожа, ако пожелая? Той се поклонил смирено пред Господаря и казал: да, Господарю, знам. Но ти току-що създаде Адам и Ева от пръст и те нямат още никакви познания за тебе. Демек, господин Георгиев, Адам и Ева са един телефон, който се купуваш от магазина и още няма никакви инсталирани неща в него. Абсолютно празен. Те първо ще започват да се вкарват програми. Ето това са Адам и Ева. Ангела има много програми и учения за Създателя си и за това е отказал да се подчини. Казал: Господарю, как да се подчиня на този човек, който не може да пише, да чете, който не познава нищо за тебе? Бог му казал: да, така е, но щом аз дадох заповед, ти си длъжен да изпълниш моята заповед. Сега казал: няма да те унищожавам, но ти ще живееш с човеците долу на земята. Демек с Адам и Ева ще живееш долу, в ада. Няма да се премени, както всички други ангели. Той се поклонил на Създателя си и казал: слава тебе, Създателю мой, че не ме унищожи и ме остави жив. Но ако аз остана жив и живея долу наравно с Адам и Ева с човеците, тъй като те нямат познанията, аз ще ги заблуждавам и ще ги отклоня от теб и те ще бъдат мои. Тогава Бог казал: аз ще пращам на моите творения посланици, учители, които ще ги учат и ще им казват истината. И ако тези мои творения потеглят по пътя на твоите лъжи и измами,
тогава прави с тях каквото щеш, защото те вече нямат нищо общо с мене. Приятелю мой, ние сме се разделили на стотици хиляди фракции религиозни, наречени духовни, а така също и партийни. Тогава кой от всички богове да те пази? Свети Георги, Свети Петър, Господа Христа, Неговата майка, или кръстовите, които изграждаме по високите могили, или светците, които имаме и Божията майка в Хаско, и Господа Исуса Христа, който е в Бразилия. Но какво става в Бразилия? И какво става в Хасково? Нема са щастливи тези хора, сигурно са предпазени, при тях всичко е вред. Къде са тези многобройни светци? Гергьовден, Ивановден, Петровден? Та ето, приятелю, ние живеем в лъжата, защото и вярваме на лъжата. Защото следваме лъжата. Защото сме готови за лъжата, за християнството да умрем. Готови сме за комунизма, за капитализма. Готови сме за много неща да умрем. А кой ще умре за нас? Никой. Дявола не умира, братко. Той просто се качва на гърба на другите, яхка ги, когато едното магаре умре, взема другото. Не му пука за магаре, то не е негово. Та, ето, това е причината, защото живеем в лъжа. Ти не пушиш цигари, но в твоята стая, където живееш, всички пушат. Можеш ли да избягаш да не гълташ от пушека? Не можеш. Пешо, приятелю Георгиев, вярвам, че долу-горе получи, така да се каже, онова, за което ме пита. Вярвам, че са наясно защо добрите хора страдат. Защото трябва да тръгнат към небето, братко. Трябва да се върнат при Създателя си. Не в църквите, не в джамиите, не в синагогите, защото на небето тези институции се наричат вертепи и търговски центрове. И нашата планета, всички ние се наричаме планетата на мъртвите народи. И когато мен ме питат, господин Георгиев, дали говоря с мъртвите, аз казвам, да, говоря. А как ги виждате, господин Ангел? Цветно ги виждам, казвам аз. А как цветно? Ами гледам тяхните новини по телевизията. Играя с тях футбол на стадиона. Разговарям с тях по магазините, по улиците, идват при мен Бог да лекува тяхните страдания. Това са мъртвите народи, не уния, които лежат в гроба. Уния са мъртви тела. А мъртви народи е тук вътре мъртвото, братко. Всичко хубаво на теб и на твоето семейство. Радвам се за въпроса, който ми зададе. Дано да се останал доволен. Антон Антонов. Антончо, скоро не се задавал въпроса, бе, братко? Какво представлява волята? За някои хора казват, че имат силна воля, а за други слаба воля. Аз имам силна воля, Антончо. Целият свят ме плюй. Аз продължавам да ви давам надежда и да ви уча как да се спаси този свят и как вие да се спасите и всички ние да се спасим. Това е воля. И никога не съм се отказал, Антончо, след като съм получил това нещо. И никога не съм предал Бога. Той ме е предавал, Димик ме е изпитвал, нали? Предателството му е изпитание. Така той казва, така го приемам. И никога не съм го предал, но за съжаление аз много пъти съм бил предаван. От хората много. Но всичкото това предателство, което направиха хората и което продължават да ме унижават и да ме плюят, тези хора ме издигат по-нагоре. Това е горивото, Антончо. И само хората със силна воля и вяра преодоляват тези бариери. Да ти кажа, че е лесно, ще те излъжа. Понякога и сълзи шаронеш, както каза господин Георгиев, добрите хора. Не е ме лесно, за да дават на лошите акъл, както се казва, или
да им кажат как могат да станат добри, защото това лошото утрешния ден, когато се родят, ще ги прати първите, ще станат последни, а последните, вярвай ми, живеят много грозно. Кои са последните, ще ги познаете. Погледайте си, аз съм ви говорил много пъти. Волята за някои хора зависи целите, защото Антончо от тази цел, заради която съм се родил на земята, е цел не за Кръстю Ангелов. Тя е обща цел за всички нас. Защото ако ние го направим, както е казал един човек, ако спечеля, ще спечели цял народ. Ако загубя, кому пука на народа за мен? И аз не го правя за вашите паметници, нито за вашата слава, нито да ми ръкопляскате. Аз просто работя. Искам да получавам онова, което заслужавам. Това, което давам за вас. И вие да давате за мене. И тогава и вие ще бъдете щастливи, и аз ще бъда щастлив. Някои хора се страхуват да не ме направят богат. Искам да ви кажа, аз съм най-богатият човек на земята. От всички нации, аз съм най-богатият човек на земята. Нямам пари в банки и в институции, но имам една огромна божествена валута, наречена познание. Е един човек, който притежава всичко и който ме подкрепя по пътя, заедно с това Министерство на образованието небесно, на науките, технологиите. Тези хора са пращали Кирил, Методий, Нютон, Архимед. А сега са пратили и мене, но не значи, че ще дойдат да ми водят за ръката и да ми подкрепят на земята. Ако вие ми подкрепите, и ще получите тяхната подкрепа чрез мене. Ако вие ме нападнете и не последвате, вие няма да получите подкрепата на това воинство, ще получите на тези, които вярвате, а това са тези, които цял живот ви заблуждават. Всичко хубаво, Антончо. Поздрави на мама Ани, на Дани, на татко, на всички, на вашето семейство и поздрави на Румен Дърводелица и на Ваня и Бог да ви пази всички от Елена и от района там, Велико Търно, като вземеш Плевен, Троян и така нататък, мои приятели, Бог да ви благослови. Така, Клементина Чалганова. Как да различим добрите от лошите ангели, които ни нашепват съзнанието ни под формата на мисли? Как да различим добрите от лошите съветници? Много е просто. Когато разговаряш с добър човек, ти олеква. Когато разговаряш с зъл човек, се натоварваш. Колко е просто това и в мисълта. Ако те влезе в мисълта и почна да ти говорят, примерно, извинявай, нали, слушай кучко или там такива неща, естествено, как ще мислиш, че съм много хубав ангел, нали, много добър ангел. Мисълта е нещо, което тя ще те даде да се усмихнеш или да заплачеш или да се натъжиш. А има и ангели, които дават такива жокери, като тема на размисъл, за да може човек да разсъждава. Но те не го правят, защото не мразят, а защото да се научим да пресяваме зърното от плявата. Ами, така съм се учил, Клементина. И затова Бог ме е пускал на дъното на ада. И затова от 76-80 кг бях останал 35-40 кг. Защо бях останал ли? Защото тези ангели на злото ме смучиха и крадяха от духът на Бога и от тялото ми изсъкваше. Те не тлагаха, не даваха, а вземаха. Където и да ходи, гледачки, баечки, ванга, навсякъде, където ходих, ме смучиха, защото аз бях по-силен от тях. Едно нещо ми липсваше – познанието. И затова ходих да се науча, че те не знаят нищо за света.
Те просто наричат себе си духовници, наричат себе си светци, още на живо, апостоли, погребват си като папите в първия папа, шестия папа. А къде е, колко папи има, що не изкарат мощите на тези папи и Италия щеше да бъде... Няма коронавирус, няма нищо. Папата се докосваш. Не до Кръстю Ангелов. Папата, чуваш ли? Папа, човека. Та, по този начин ще познаеш моето момиче. Добрият човек винаги ще ти помага и ще те улеква. Той е ангел. Всеки човек, който срещнеш, вие сте с твоя съпруг три ангела. Кой от вас е по-добрия? Нито единия. Всеки от вас има добро, има и зло. Ами как да накараме другите ангели ми със старание? Нали искате да живеете? Направете го. Кой да дойде? Аз? Да дойда да набия мъжете или ти да набиеш Тошко или обратно? Не става. Става с разговори, става с познания. И тогава ангелите ще започнат да се променят. Когато и вие доказвате, че имате желание за промяна. Не чакайте само Кръстю. Кръстю се върши работата. Помага ви, защото все още сте деца и нямате сили да дигнете тази тежест. Но време трябва да оздравате. Затова говоря тези неща, защото земята е едно огромно училище. Много хора дори не знаят за пресяването Клементина. За съжаление не знаят нищо. Те знаят да палят свещи, тамяни да кадят, да освещават с името на Светата Троица апартаментите си, магистралите си, да кръщават децата си в името на Господа Христа. Демек обричат ги на гибел и ги кръщават, вземат ги от Бога и ги кръщават в името на дявола. Защото когато Бог сложи семето в тестиците на мъже, той го благославя. Кръстено както искаш, тъй го разбери. А ти го отнемаш от Бога, нямаш доверие на Бога и тогава децата не страдали, онова било, другото било, вината е в нас. По този начин ще познаеш Клементина. Когато те шепти, ако те олеква, значи е добър. Ако те натоварва, Господи, моля ви се, поиздрижи от мен неплодната пръчка. Понякога се налага и 100 пъти да го казваш, но хора се прави. Това е училището, което аз познавам. Не е много лесно. Валя Янкова. Добър вечер, госпожо Янкова. На вас и на вашето семейство. Какво ще кажете за хора, които се занимават с баяне? Грях ли е и за кого? За този, който се занимава с това или тези, които търсят тази услуга? Ами, вижте, и аз съм търсил баяне. Майка ми е търсила за мен като дете, когато участвам. И много хора търсят. Дали тези хора помагат? Знаете ли, има хора, които наистина помагат и са честни, добри хора. Но тук въпросът е кого да прославим. Значи нека да ти докосне бабичката или пък ако става въпрос за тебе, но да ти даде молитвичка не за Господа Христа, не за Божията майка, не за светци, не за Отца и Сина и Светия Дух, а за Господ, за Бог, за Създател, за Аллах, за Всемогъщ, за архитекта. И този човек, когато чете, ти да му кажеш чедо, или там Иване, или Миме, виж какво моето момиче. Аз правя това по Божията воля, но Бог ликува чрез мене. Бог ти даде. Аз просто съм един изпълнител на Неговата воля. А не там Света Богородичка, нати куршумчи, нати такива неща. Защото самите хора помагат. Тяхните тела помагат. Защо помагат? Защото тези хора имат любов към това, което правят и към хората, които отиват при тях. Но ние обичаме ли ги? Понякога дори едно яйце не им даваме.
Защото казват, те са от Бога, те не трябва да вземат нищо. Защо не трябва? Вие не сте ли от Бога? Вашите ръководители в предприятията не са ли от Бога? Не ядете ли нощно време? Не искате ли къща? Не искате ли да си купите хляб, саламче или нещо друго? Да отидете на почивка? Кой ще ги прати тия хора? Въпросът е, че тези хора трябва да се обединим и да имаме един Бог. И когато идват хората при нас, да ги насочваме към Създателя, горе към небесата. И да не бъдем християни, мюсюлмани, комунисти, капиталисти, а творение на Бога, служители на Бога. Защото те казват служители на Бога, но кой от всички богове са служители? Ето тук грешат и затова получават доста неща и доста страдания. Иначе да работиш и да правиш добрини не е лошо. Все още света има нужда от подобни хора, но тези хора трябва да са подготвени научно и да знаят за кого работят и как да работят. Затова казах на един приятел мой, председател на асоциация Феномени. Тази асоциация трябва да се промени коренно и да има една цел. Обединението на всички тъй наречени феномени, говорим певци, музиканти, артисти, спортисти, таланти, телевизионни и всякакви хора, защото това са духовниците на България. Ние не сме духовниците. Защото един учител по математика, който преподава, той с душата преподава на Бога, с сърцето се преподава. Значи е духовен учител по математика, духовен учител по компютри, духовен учител по много други неща, защото той го прави с огромна любов. Пак ви казвам, госпожо Янкова, дано ме разбрахте правилно. Мисля, че бях ясен, точен и категоричен. Работи, но кой те е господаря? Ето тук е важното. Кой е господаря на папата ли? Няма господар. Той е господар на вас. Не е господар на мен, нито Вселенския патриарх. Нито Мека ми е господар, нито Тибет, нито Русия, нито Съединените щати. Господар ми е този, пред който нося отговорност. Създателя на мен и световете. Мария Сарайдарова. Добър вечер, Мария. Добър вечер на твоето семейство и на всички от Ямбол и около Ямбол, и Сливен, и Бургас, и нагоре, като вземеш обзор, Варна, нататък из тези райони и към Румъния и оттатък Русия. Да сте живи и здрави всички и тези, които гледат, дано това, което ви казвам, дано да е онова, което търсите. Мария задава следния въпрос. Преходните 5 цивилизации достигнали са до седмия етап на развитие, достигнали до седмия етап на развитие и има ли от тях човешки творения взели изпита си след 7 клас и са тук на земята, която продължава да е ад и чистилище? Мария, ако ти завършиш 7 клас, ще върнеш 1 клас или ще отидеш в 8, 9, 10, 11, 12. Така че от тези, които са завършили на земята, няма. Има някои от тях, които остават, примерно тук, поради незавършване на образованието си и нежелание да растат и така се каже деградирали хора. Една част от тях остават като на поправителен, а голяма част от тези хора на 2-3 милиарда семена изчезват, деградират, унищожават се, като житените семена. Не всичко, което комбайната жени, после се пресява и много от другите семена се хвърлят. Дори и на буклука, дори не стават нищо. Защото са натрушени и така нататък. Така че преходните 5 цивилизации, достигнали до 7-я етап, заминават в 8-я етап. Демек на другата планета, в първи курс, така да се каже,
и продължават своето образование. А тези, които идват на земята, като Исус, но този, за който аз говоря, като Мухамед, като Мирза, като Кирил, като Методи, като Айнщайн и Джонатан Асов, да не ги изброявам, Архимед, тези хора са завършили този етап на тази планета, завършили са основно образование, после са завършили средно образование, после са завършили висше образование, примерно бакалавър, магистратура, накрая са се явили на държавен изпит и са взели изпит за Христос, за учители, за преподаватели и тогава Министерството на образованието, науките и културата, небесното, там има кастинг и се явяват хора и оттам слиза човек на земята. В следващата цивилизация, седмата, също ще има Исус, също ще спорим, ще дойдем до тези времена в края на 6-тия, в началото на 7-ми етап и точно този момент е избистването на всички тези неща. Кой е истинският Исус? Какъв е този Исус? Защо толкова много се величае? Какво толкова много е направил за нас, за да има толкова огромно влияние, дори да бъде Бог? Ако беше направил толкова много, щяхме ли да бъдем толкова ниско? Защото този същия Исус, за който говорят всички християнски институции, е този, който е папата, който е Вселенския патриарх, които са пасторите, те служат на себе си. Във всички институции, до една. Защото такъв Бог на небето няма. И това е измислено от дявола, от падналия ангел, и всички тези служат на себе си и на този ангел. И затова няма и резултат. Отглеждаш дърво, което се бушнала една суха пръчка и поливаш и чакаш, ще даде плодове. Кога? Ето, къде са плодовете? Просто ги няма. Технологиите слизат, ние още не ги познаваме, не знаем как да ги използваме и се самоунищожаваме. Колко много сме изостанали. В наши дни, втория въпрос, в наши дни, за разлика от преди 80-90 години, младите хора понякога имат доста голям практически сексуален опит преди семейното образование. След като семейно се обвържат, бързо започват да търсят и други връзки за разнообразие, водещи понякога до разрушаване на семейството, вече и с деца. Нормално ли е и редно ли е това? Ей, Мария, това са много така хубави въпроси, много сериозни въпроси. Сега, дали е нормално, всеки един от неговата гледна точка ще го каже. Дали е хубаво, понякога е по-хубаво, отколкото в семейството, което се е създал. И точно за това и хората пребягват. Когато имаш един панталон и имаш една риза и едни обувки и с тях ходи всеки ден, и когато има други магазини, от които да си купиш панталон, обувки и така, да се постегнеш малко, и човек забравя за старата дреха и отива и се облича новата, защото е по-хубава, така, когато се види в огледалото, изглежда е по-красив, по-добър. Но не всяка дреха и всяка обувка, като я вземеш, пък ти пасва. Носейки я малко, тук ще убия там и... така е в живота. Дори понякога има хора, които кривнуват, така да се каже, от семейството, но не попадат в затвора на хора. И дори някои от тях не успяват да кусят онова, което търсят. Съдба. А някои, които в течение на много превъплъщения имат опит, при тях е съвсем различно. Да, младите хора се раждат с така много напреднали сексуални познания. В смисъл познания да правят, имат огромен интерес да правят, желание.
Но тук вече опита и предпазните средства, като зарази и други неща, те го правят безразборно. Защото Мария, примерно, сега ти си една жена на 90 години, 80-90 години, но дядо ми казваше, примерно, че тялото може да е на 90 години, да е възрастно, но това тук вътре е на 20 години. Значи това нещо винаги му се иска от това, което вече няма как да прави. И когато човек умре на тази земя, тялото му остава семето му с същите ни мисли, които са запечатали. И когато това дете, това момиченце стане едно семе и Бог го сложи в тестата на един мъж, той го посее в отробата на една жена и това дете от отробата се ражда и става на една, две, три. Някои деца почват от момичета от 12 години, 13 години, 14, 15 и така нататък. До 15-16 години те имат, така да се каже, по бройки или как да го кажем, примерно много повече отколкото тяхните майки, като един начин, по който те го правят. И това става, защото то детето няма търпение да това тук вътре го тормози, иска и тръгва. Но, както казахме, при нас нито сексуалната ни култура, нито изобщо културата като божествено учение, като реалността на живота, като програми, като всичко, все още ние сме мъртви. И точно този секс, който се опитват да правят тези деца, получават много зарази. И много от тях има, които от малки им скарват яйчниците и остават безплодни, увреждат се половите им системи, между тях се фърлят кафета и правят си магии и такива неща, защото това е ада. Едината обича единия, другия са готови направо да го взриват. Просто нещата, които в момента се случват, не са много приятни. Това не са хора с опит. Това са хора с желание, но не и с опит. Момичетата много напредват, момчетата много изостават. И понякога момичета казват, ще взема го изнасила. Какво да се прави? Всичкото и нещо е деградация на цялата човешка империя. Цялата човешка нация от всички цветове и националности, полови, възрасти сме деградирали във всички позиции. И като икономика, и като духовност, и като познание върху всичко. И програмите в икономиката ни, програмите в училищата ни. И защо всичко това са детски наивни програми. Мъчат се вече 30 години училища и всичко и да правят някакви такива козметични промени, но дали ще учим Вапцаров, или ще учим Кирил Методи, или ще учим или кой си, и почват да спорят и децата и се карат и най-накрая пускат точно тези материали, които нямат нищо с развитието на децата. Така че въпросът е много ценен и той изисква дори предавания в доста така 2-3 да разискваме тези въпроси, защото това е падение, което се случва. И то е огромно падение. При мен идват много от тези момичета. Бог ги спасява, помага им. И трябва да ви кажа, че на нея, които ние наричаме пропаднали, нали, простутки или там други, Бог им помага много по-бързо. Но и те идват и са искрени, честни, съжалителни, съжаляват. Много от тях, не всички, но большинството от тях, когато разговарят с мен, са искрени. И затова и бързо се получават някои от тези резултати. Все пак Бог не е искал да ги унищожи, защото те се самоунищожават. Да, трябва да има секс, трябва да има песни, трябва да има танци, трябва да има живот, но всичко да се бъде по един такъв норматив, че ракия не се пие на обяд, примерно, не пие се вечерта, когато си изморен, така седнеш с приятели, пинеш по една шопска салата и тъй, или чаша вино, или една биричка.
А ако вземеш да пиеш през деня и вечерта и всичко, и ти просто пропадаш. Та, нека да оставим по-нататък, мисля, че ме разбра за тези деца. Да, правят, но не е онова, което си мислиш. Те могат да плямпат, могат да говорят, могат до някъде, но не може като един стар кон, който го прегнеш да върви в една бразда, а друго е един млад да го пуснеш, той на тъй изчупи работа за нула време. Всяко нещо си е трупане на опит, трупане на познание, трупане такива познания в живота, а че да вървиш бавно, сигурно и върху теб да не падат камъни. Приятна вечер, Мария. Благодаря за въпроса. Вярвам, че и на много от вас ви харесва, защото много от нас в къщата си имаме подобни деца, и момчета, и момичета, които са задръстени, които са много отворени и на които им трябва точно това, за което говорим Бог. И когато имаме подобни разговори в институции, където трябва, но не по начина, по който се разговаря в училищата. Това са много сериозни неща и то не можеш да го назубриш и да го кажеш, трябва да го познаваш. Бъдете живи и здрави, Мария, ти и твоето семейство. Благодаря още веднъж и дано да съм успял до някъде да отговоря на въпросите. Така, въпроса на Антончо, Антон Алексеев. Вие, баща и син, се редувате кой повече въпроси се даде и кой ще е по-прекрасен въпроса му. Защо народите се мислят за врагове един на друг и по този начин водят войни и биват убити много хора? А тези, които създават войните, стоят на страна и наблюдават какъв е смисъла на войната. Ами вижте, войната никога не е давала добри плодове. Много се говори, като отидем в Македония, че Александър Македонски е един велик пълководец и воен. И какъв велик пълководец и воен, примерно, нали, ще вземем така да разсъждаваме. Значи аз събирам една банда и коне, мечо и всичко, другите, където и да минавам селата, те нямат. Сега, като вземем автомати, пушки, картечници, качим на едни джипови, отиваме в селата, можем да ги избием както си искаме. Те нямат нищо, хората. И по площадите можем да ги избиваме, защото те нямат. И така ще ги поробим, примерно. И по този начин днеска ние разказвайки легенди за тях, защото четем писана история от платени летописци. А колко много народи са избити, за да мине през това място и да го нарече македонско или там или какво си. Та, всичкото и нещо, което става и тук вътре от зеления разум и злото, което владее този разум, което го манипулира и което е обещало на Бога. Аз ще го примамя, ще го прелъстя и то ще служи на мене. Господ казал, ще пращам на моите творения учители, които ще ги учат на истината. И ако те отхвърлят истината и отхвърлят мене, тогава те са твои, прави с тях каквото щеш. Днеска има и други войни, вътрешни войни между партийни лидери, кой да заграби повече и без някой от тях да мисли какво ще стане с народа. Този, който нас не храни. Никой не мисли за народа. Оня ден по националната телевизия даваха Господин за един ден. Това е един много така хубав хумористичен филм. Хумористичен толкова, колкото филма се насмива над нас. И до ден днешен ние сме Господин за един ден. Докато дойдат изборите, да ни дадат по 50-60 лева, да ни дадат по 20 лева, да ни излъжат, да ни заблудат, и после никой не те обръща внимание до следващите избори. Та, Антончо, и тези войни не са хубави, братко. Те не стрелят по нас, но не убиват бавно и сигурно.
където съм ви казал над една държава в един институт, един надпис гласи така: не хвърляйте на тази държава бомби. Оставете децата им да преписват в училище и те един ден ще се самоунищожат. Що трябва да ги убивате, когато те сами се унищожават? Това е най-страшната война. Най-страшната война, която ние водим да защитим лъжата. Християнството във всичките му форми е една огромна лъжа. Мюсюлманството му във всичките му форми, шиити, сунити, исламисти, бахаи, е една огромна лъжа. Кришна и неговите сателити, Индия и Тибет са едни огромни лъжи. Там някъде в Тибет акашовите записи, които са държали и ги търсят подземието. В подземното царство живее дявола, а на небето живее Бога. Хубавите ябълки са на дървото, а лошите и гнилите са на земята. Какви акашови записи, какви 2 лева? Всичко е една война, Антончо. И най-важната война е, че ние отново предаваме душите си на дявола. И затова казва духът на баба, духът на леля: ама той духът на татко броди в къщата ни. Кой е татко ти да има дух? Електричеството, като изгори кружката, да не е това електричество, дето в кружката да бди тук, да се остане тук. Ще зави нова кружка и ще светне духът на Бога, духът на централата. Но всичкото е нещо от затъмненото мъртво съзнание на нас, човешката цивилизация. Така че избиват се само неграмотните. Грамотните се обединяват около Създателя си, премахват границите между държавите, свалят маските и няма коронавирус, нищо не може да ги мори. Защото Бог е велико нещо. Вие видяхте на празника на Бога как не провери. После не даде добро време и някой от вас усъмнаха до 8 часа сутринта. Но нашата вяра, ние чакахме, че той ще спре и няма да пусне дъжда по начин, по който и няма да провали. И той не го провали. Това беше повече изпитание за всички вас, отколкото за мен. Защото аз го познавам много добре. Знам какво може като зло и какво може като добро. Ние не водим война. Когато он Исус, за който говоря, той е казал: аз дойдох мир и меч да донеса. Меча на победата на Господаря на световете. А меча, приятели, са познанията. Меча на познанията ще те даде възможност да караш самолет и онова, което не ти е давало възможност да го караш, меча го убива. Познанията го сриват. Затова казвам, че тъмнената се унищожава от светлината. А светлината, която е необходима за нашата родина, за нас, за България, за децата ни, за внуците ни, за тези, които ще дойдат след нас, това сме ние, защото нашите семена, телата ни ще отидат в гробовете, но от нас ще останат едни семена, наречени сперматозоиди или генетични семена. И Бог ще ни посее на тази земя. И на каквото сме се послали, това ще легнем. Каквото сме оставили, това ще заварим. Има ли смисъл да оставаме такива огромни пропасти и толкова огромна простотия и унижение? Няма смисъл. Но, за съжаление, не искат да чуят онези големите партийни и религиозни лидери. Те са много големи. Аз съм малък, но служа на големия, на най-големия, на най-великия, на единствения, който не ражда, не е роден и няма равен нему. Той е Аллах,
Той е архитекта, той е създателя, той е всемогъщия, той е милостивия, той е доброто и злото, той е нощта и деня. Той е алфата и омегата, той е началото и края. Това е този, за който ви говоря. Другия и другите отидоха преди 30 години, а от 20 години те не съществуват за мен. Нито светци, нито апостоли, нито партиите, нито религиите, нито тяхните ръководители съществуват за мене. Аз ги виждам, че се движат, но със смъртта в разум. И не само, че не водят народа си към добро, но и себе се забиват, защото следващия живот те ще бъдат най-нещастните хора на земята. И тогава нещастните хора ще искат нещо добро. А същите тези, от които ще искат, това са тези, които ще станат на тяхното место. И защо трябва това нещо? Има ли смисъл? Има ли смисъл днеска да се дървиш, че си велик, а утре да разбереш колко си жалък? Някой от вас, богатите хора, когато дойде болестта при вас, що станете? Защо не могат парите да ви спасат? Не могат. Защото Бог така е решил. Имаш пари, но нямаш мене. И тези пари не са твои, ти ги ограби. Така е, приятели. Антончо, войните се водят, пак го казвам за теб и за всички хора, от неграмотните народи. Неграмотните народи са тези, които сме ние на тази земя. Ако бяхме грамотни, щяхме да нямаме граници, щяхме да работим с един език всички народи, щяхме да имаме единна икономика, така разпределена за всички нас, нямаше да градим църкви и джамии, нямаше да правим паметници на нашите близки в гробовете, нито пък на герои. Всички тези пари щяхме да ги икономисаме за децата, за детски градини, за спортни площадки, за майките, за надбавки, за всичко. А сега ги хвърляме на вятъра. Такъв е живота. Да видим дали има други въпроси. Говоря. За съжаление, или за добро, колко е часа, няма повече въпроси и гледам, че стана и 15, този път да приключим малко по-рано от друг път. Затова се обръщам към всички вас, които бяхте тази вечер заедно с мен от нашето малко скромно студио Срем, откъдето ви предавахме това директно предаване, разговор, диалог между приятели. Приятели, които след този разговор започват да разсъждават, започват да се размислят и започват да променят себе си. И тогава ще отворят онази врата, която ще освети тяхния път на живота. И колкото по-бързо и по-нормално я открехнете, толкова по-бързо ще влезе светлината при вас. Защото иконите, които имате, не ви помогнаха. Защото църквите и джамиите днеска не ви говориха. Нито пък партийните лидери, които толкова много обичате и понякога сте готови да се избиете за тях. Толкова години ви лъжете, не можахте да разберете кой ангел лъжи, кой ангел ви е верен. Всеки има право на избор. Пазара е огромен и всеки един от нас на тази земя е магазинер на Божията стока. И добрата и лошата стока са на Бога. Пресявай, приятелю, научи се да пресяваш, ако искаш на този божествен свят до тебе да падат хиляди, да умират отляво и отдясно, да ходят с маски и без маски, каквото искат да правят. Но ти не ги съди.
Щом са се избрали да служат на лъжата, остави ги. Наблюдавай ги как страдат, ходят по митинги, крещат, викат, но никой не ги чува. И после някои от тях много страдат заради това, което са ходили да викат, защото дявола казва, нали вика, чакай сега да видим кой те чу. И почват да ги притискат. Вика и нагоре към небето. Прави поклон сутрин и вечер. Говори му с мислите си. Променяй себе си. Уважавай дори и противниците си. Нека да вървят напред. Да си мислят, че са големи. А ти да искаш да си здрав. Да имаш хляб. Да имаш добри хора до тебе в семейството. Да се укрепвате един друг. Да си помагате, защото ако тръгнеш в джунглата сам, много е трудно, но ако тръгнат група и се уважават и се помагат, групата има по-голяма вероятност да премине джунглата. Ние сме тази група. И дано тази група стане нашата родина, стане тази планета божествена. И тази група няма никога да бъде в джунглата. Нека да се припомним отново накрая онези хубави божествени думи, които е казвал Мерза Кюсеин на онези, които са имали възможност да го слушат през това време. Приятели, казвал той, ние, човеците, приличаме на капките дъждовни, що падат една по една от небето на земята. Когато тези капки падат на земята, те се обединяват и образуват ручеи. Тези ручеи се обединяват на едно място и образуват огромни реки, а тези реки се обединяват на едно място и образуват огромен океан. Когато погледнеш силата и мощта на този океан, страх те хваща, но красотата, която виждаш в океана, те радва. Поглеждайки към хората, той ги попитал, приятели мои, нека заедно да погледнем към този огромен океан и нека от вас някой да ми покаже, коя от капките в океана е той. Не може да ми покаже, защото те капките разбраха, че обединението ражда силата. И този океан няма вече да бъде християнски, мюсюлмански, комунистически и капиталистически, приятели, а ще има едно единствено име – океан на Бога. Нека да се влеем в този огромен океан, защото тогава ще разберете за кой Бог съм ви говорил и тогава ще разберете колко е силен, колко е мощен, защото ние ще градим този океан. Ние сме капките, които ще бъдат пречистени преди да влезат в океана, защото Бог ще ни пречисти чрез нашите дела, нашите молитви и нашето огромно желание, нашата воля, малък Антончо. Ако я имаме, ние ще победим и ще бъдем този огромен океан. Всичко добро ви желая. Нека Бог от небесата да благослови вашите добри мисли, желания, дела. Ако имате болни хора в къщата, нека да им даде здраве или да направи най-доброто за тях и за вас. Всичко добро, приятели. До вторник, до 21:00. Амин.